Аз съм Койчо Петков Коев, роден на 2 юни 1961 година в Пиедоп. През 1981 година завърших музикалното училище в София като баритон в класа на Георги Кузманов. През 1988 година завърших специалността начална училищна педагогика в Софийския университет. Работих като начален учител в 57 училище на Наум Охридски, Красна Поляна. През 1991 година бях приет в Българската хорова капела Светослав Обретенов, където работих до 1994 година. След 1995 година бях тенор в смесения хор на Българското национално радио. През 2003 година загубих зрението си в резултат на много тежка форма на захарен диабет. Аз съм от хората, които сложиха първите инсулинови помпи под ръководството на професора Анна Мария Борисова. Въпреки че загубих зрението си, след 2003 година продължавам да пея, продължавам да пиша музика и малко поезия. Помага ми Мирослава Тодорова, композиторка, правнучка на Тодор Каблешков. Имам 2 деца. Константин е тромбонист, живее и работи в Холандия. И Марина, тя живее и работи в Америка. Помага ми майка ми Мария Йорданова, учителка. В нейна чест е това изпълнение. Ела майко тук при мене, при дядо Хаджия. От 1993 година съм Хаджи Койчо Коев.